Здравейте, приятели! Аз съм Мила Савова и съм микроблейдинг артист, както и мастър, преподавател за България по микроблейдинг. Днес съм си избрала, както видяхте, Симона Алфа, да работя върху нейните вежди и да ви покажа какво мога да подобря с техниката микроблейдинг косъм по косъм. Нека да обърнем внимание на снимката, която съм избрала. Тя пак е в лек профил, лек анфас, така че да виждате хубаво нейната главичка, средата на веждата, както и опашката, на къде е насочена. И започваме да работим. Избирам си червен цвят, с който да си нарисувам формичката, защото нейният случай е много интересен. Имам и такива клиенти доста. Много млади момичета искат много да съкратят своите вежди, за да изглежда много по-опънато окото. Те са страшно млади и страшно красиви и въпреки всичко скъсяват веждата си да изглежда още по-отворен погледа. В нейния случай точно това се е получило. Тя е съкратила дължината на своята вежда, за да изглежда много по-отворено окото. Аз няма да го затварям, няма да затварям нейния клепач, а просто ще удължа и ще потърся нейната анатомична вежда от ранна детска възраст. Рисувам си и форма на дясното око и вежда и съм готова. Добавям си един леер и махам нашата вежда отдолу. Така, за нея съм си избрала цвят, който да й подхожда както на кожата, така и на очите, дъното на миглите. Тя е руса, но тя боядисано руса. Тоест трябва да се съобразим с цвета на нейните косми на веждите. Трябва максимално малко да си личи, че нещо е пипано и правено след процедура микроблейдинг косъм по косъм. Започвам с първите няколко бебешки косъмчета и си структурирам цялата вежда един по един. Имам случай, в който млади клиентки на по 18-19 години идват при мен с буквално обръсната вежда, плачейки и ми казват: Мила, следих някакъв тренд в TikTok и си обръснах веждата и сега изглеждам супер зле, защото ги обръснах двете по различен начин, неравномерно и сега се налага да ми ги поправиш. Доста често се случва това, защото както и аз съм се подвеждала по различни трендове, много хора си казват: Боже, това сигурно ще ми стои много добре, нека да пробвам. Но като не е направено от професионалист, си личи как нещо не е добре. Въпреки това, с микроблейдинг може да коригираме доста неща, така че сме спасявали ситуацията в този случай. Почти сме готови с нейните косъмчета. Когато бях на годините на нашия модел, няма да забравя, аз бях с изключително тънки и грозни вежди. Мисля, че Кристина Агилера беше вкарала тази мода преди доста време и много хора се подведоха, след което спряха да им растат веждите. Истината е, че част от клиентите ми си споделят, че не им растат веждите, а като им направя микроблейдинг, рязко им порастват косъмчета, защото просто те спират да ги скубят. Така че има вероятност, ако си пуснете вашите косъмчета да пораснат, има вероятност те да пораснат. Така, готови сме с лявата вежда и отиваме на дясната. Хоп, както знаете вече, дясна се работи отгоре. Започваме с красивите мънички косъмчета на дясната вежда. И подреждайки ги едно до друго, образуват нашата форма. Ето така. Правим транзишъна, за който вече някои от вас знаят от предишните видеа.
той слива тялото на веждата с главичката. И почти сме готови. Мисля, че съм избрала перфектния нюанс за нея. Естествено, ако клиент дойде и каже, че иска много светла вежда, има пигменти и за буквално руско-руси жени, аз така им казвам. Това са много светли бели пигменти, които са много красиви и пак стои много добре. Готови сме с веждите. Така, сега, както знаете, лекичко ще ги матирам и чак тогава ще ви покажа разликата между нейните вежди, с които тя е на тази снимка, и тези, които аз съм направила за нея. Изрязвам си хубаво и отивам в моята любима програма да матирам. Винаги изглежда по-добре, когато леко сложим малко мат, тъй като изглежда много по-хармонично и красиво на самото лице, тъй като все пак сме рисували, а всичко останало е снимка и е истински човек. Така мисля, че изглежда добре. Сейфам и сме готови да наложа двете снимки една до друга. Така. Едната е снимката, която направих току-що. А другата е тази, която стартирах с нея. Къде е нашата снимка? Хоп! Ето я разликата. Естествено, винаги, ако сме направили малко по-светли, може вероятно това да забележите, ако ви направи впечатление, че тези, които тя има и тези, които аз съм направила, са малко по-светли, винаги е по-добре да се работи на истински микроблейдинг и човек, малко по-светло с половин тон и клиента сам да си каже, може ли да ми направите малко по-тъмни, отколкото да станат по-тъмни и клиента да не се хареса. Затова винаги може да подобрим цвета към по-тъмно, отколкото от тъмно към светло. Но забележете самата разлика. Пак е отворен погледа, лепача е нагоре като след лифтинг, момичето изглежда невероятно. Така че не правете грешката да бръснете своите вежди, консултирайте се с специалист. Надявам се това видео да ви е харесало, разликата също. И оставете под видеото коментар, кой бихте искали да бъде следващия наш виртуален клиент. До скоро!